Здравейте, ученици! Така, днеска урок по история. На 10-та страница отваряме всички. И така, сега ще припитаме. Митко, Димитрия, ясна ни е. Я кажи сега, кой остава с по-големия брат на Симеон, на цар Симеон? Кой остава с по-големия му брат? Слушам, да. Господине, то... да, за Симеон, така. Те там, като бяха в... Не знам на коя беше 5-6 номинация или коя стана нещо, Ванката номинира го това Симеонката. И те там се скараха. Той вика, щям давака щяме! Те би ти е, прави така му вика, няма да стана направо в гарта, заеш и господине. Трябваше да го шибни, но не стана. Той Ванката направо беше полудява. То ще за някаква номинация стана просто. Къде сме го ушили това нещо, бе? Какви глупости ми говориш, бе? Коя година се случва това, бе? Това, господине, тази година, бе, тази година. Бе, как тази година? Ти нормален ли си, бе? По нова телевизия става това нещо, господине. Вие го ли гледате, бе, човек? Те го дават, бе. Те иначе го дават. Те го дават от 2 месеца някъде. Каква нова телевизия, бе, ей? Абе, каква нова телевизия? Абе, спирам да ви бъда на вас, аз учител, бе, лап. Вие отваряте 10 страница на Исус да го учите. Ти тръгай, Димитър, тръгай при директор, ще вижте нова телевизия и глупости.